Имам един истински случай, абсолютно, който... То не е един, те са много, но един е много интересен, ще ви го разкажа. Имам любими приятели, семейство младо. Той е кръстен на никого. Тоест майка му, баща му не са мислили за никого, когато са давали това име. Един ден този мой приятел пътува, отива на гости при старата си баба, която е на 80 години. И какво си баба, що си? Тя изважда един албум от стари снимки, една кутия с снимки по-точно, и почва да разгледа снимки. Тук дядо ти, тук баба ти, тук не знам какво, майка ти, баща ти, ала-бала. И изведнъж той вижда един войник на една снимка, който не познава. Снимката стара. Каза: бабо, кой е този? Тя казва: о, това е моята севда от младостта, той отиде войник, не се върна. И се казва, както се казва той. И той казва: ама на него ли са ме кръстили? Тя казва: няма начин да си на него, защото аз на никой това не съм го казвала. Отзад на снимката пише: на моето момиче, любимо, питайте. Нищо не е случайно в